Ами първо да благодарим на хората, които дойдоха през този уикенд, събота и неделя, и в събота се включиха малко над 250 човека, може би 250-300, в неделя днеска се включиха между 150 и 220 човека. Вчера засадихме около 1800 фиданки, днеска сме засадили някъде около 1000. По-малко хора, по-лошо време, изборен ден. Има доста работа, терена е приятен, въздухът е хубав, настроението е добро, всичките са в зоната на парк Витоша и разчитаме на вас да дойдете и да ни помогнете и другата седмица. Имаше хора долу тук. Гледай какво да ни зона направи. Трябва ли по-високо, като да кажеш, че го зелено? Малко ли? Женски ръце. Не, бе, много да дам голямо. Затъпкано и да е радост. Доста пъти е много. Идвам. Този Кирил беше специалист при нас. Всъщност ние всички сме доброволци, реално погледнато ние си помагаме един на друг, така че всеки го прави за себе си и за собственото си осъзнаване. Ако осъзнат човек, той ще разбере, че прави нещо за природата и по този начин прави нещо и за себе си, и за своите бъдеще, и за децата.